Добре де, през последните няколко години стана изключително модерно думичката нано. Всичко е нано. Нано покрития, нано керамики, нано. Каква е разликата между керамични покрития, тефлони, вакси, силанти и всичко, което е нано? Наночастиците всъщност или нанопокритията са всички покрития, които могат да бъдат апликирани по автомобила. Те затова се наричат нано, понеже са микроскопични и ние не можем да ги видим всички частици с просто око. Затова и се казват наночастици. Когато говорим за керамични покрития, там вече нещата са съвсем различни. Имаме органични покрития, имаме такива, които са неорганични покрития. Това, което брат ми попита, всъщност тефлоновите покрития спадат в групата, които са така наречените полимерни покрития. Те са не толкова издръжливи, имат краткотраен ефект върху автомобила, нанасят се сравнително лесно. Също така към тези органични покрития могат да спадат вакси, спрей покрития и всякакъв такъв тип покрития, които се апликират много лесно и са буквално използваеми от клиентите, които могат да си ги закупят буквално сега в магазина. Какво? Могат да си ги закупят свободно. Направо ми спря мисълта. Тези покрития, които наричаме нанокерамични покрития, са всъщност най-издържливите покрития, които поставяме по автомобилите. Те могат да бъдат с силициев диоксид, могат да бъдат с титаниев диоксид и там говорим вече за издържливост, която може да бъде изразена в години. Добре, ама основната разлика каква е? Разликата е в издържливостта, основната разлика. Защо едните издържат малко, другите издържат повече? Защото едните покрития се свързват с лаковото покритие. Халелуя. Така наречените нанокерамични покрития се свързват с лаковото покритие и затова говорим за издържливост в години. Тези покрития, които се поставят на повърхността на самата боя или органичните полимери, те издържат няколко месеца и затова и се нанасят толкова лесно и не издържат. Така че това е основната разлика. Да, те падат с измиването на автомобила, регулярното измиване на автомобила. Те се свалят лесно от препаратите, от киселините, от всички общо неща, които им влияят. Нали така? Точно така.